Лидерите постигнаха съгласие около необходимостта от политическа стабилност, която да гарантира икономическото развитие на страната и продължаване на реформите. Остава приоритет активното участие на България в процеса на вземане на решения в Европейския съюз и в НАТО. Председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов добави. Продължаване на реформите, подготовка за приемането на бюджет 2017, затова и с колегите сега разговарях точно по процедурите, че ноември месец трябва действително да сме готови вече за гледане на бюджета в пленарна зала. И също така дискутирахме теми, свързани с динамиката в международен план, средата за сигурност, и затова един от основните акценти е сигурността на границата, сигурността в България и региона и, разбира се, подготовката за председателството за 2018. Коментирахме редица въпроси, свързани с новия политически сезон. Разбира се, много сериозно внимание, съществено внимание, бих казал, отделихме на сектор сигурност и отбрана, така че аз съм много доволен от днешната среща. Както винаги, получавам пълна подкрепа от страна на премиера и на колегите, които бяха част от днешния съвет, за което им благодаря. Като коалиционни партньори обсъдихме приоритетите за новия сезон, новия мандат, препотвърдихме ясна политическа воля за продължаване на реформите.